Знаеш ли как е замесен фентанилът в смъртта на поп-иконата Принц? Да, същият фентанил, за който говорим все по-често и в България, за съжаление. Принц е мислил, че приема обезболяващо, но в таблетката е имало фентанил. Един от най-мощните синтетични опиоиди. И точно това прави историята толкова ужасяваща. Ще в началото да уточним, че фентанил е лекарство, но се предписва и отпуска под строг медицински надзор. Какво имам предвид? В аптеките не могат да ви го отпуснат на обикновена рецепта. Фентанилът намира приложение най-вече при много силна болка, особено в онкологията. Той е с много силно действие, десетки пъти по-силен от златния стандарт, ако така мога да го кажа, морфин. А най-опасният му ефект е, че може да потисне дишането. А при Принц трагедията е била още по-голяма, защото той си е мислил, че приема познато обезболяващо. А всъщност са му дали фалшив медикамент с фентанил в него. За съжаление, в последните години ситуацията с фалшиви лекарства, субстанции, добавки в България става, по мои наблюдения, все по-зле. Визирам най-вече така актуалните пептиди, които си взимате онлайн, не знам с какъв акъл, в които изобщо не се знае вътре какво има. Не ги наричам фалшиви лекарства, защото сами по себе си те не са регистрирани като лекарства. Че фалшиви лекарства, какъвто е случай с Принц, в България много рядко може да попаднете. Ако пазарувате лекарство от аптека, шансът да попаднете на фалшиво лекарство всъщност е почти нулев. То се касае до ситуацията с фентанил в България. За съжаление, данните на Европейския съюз за изминалата година показват, че около 100 смъртни случаи в България се дължат на злоупотреба с фентанил, който не е аптечния фентанил, разбира се. И пак искам категорично да напомня, че ако нещо изглежда като лекарство, но не идва от легален източник, ти не можеш да си сигурен какво има вътре. Точка. Ако искате да научите повече как легални лекарства са замесени в смъртта на шоу бизнеса като Принц, може да изгледате пълното ми видео в моя YouTube канал Мусамола М-Фарм. Ето, помествам го тук. Приятно гледане. Само един важен дисклеймер. Не убиват легалните лекарства, убиват нелегалните медикаменти или легалните лекарства, но попаднали в ръцете на хора, които не знаят как да ги използват.